Здравей! Как си? Добре си, кога да се виждате? Ако искаш до вечера да се видим, добре. Другите ти приятели къде са? Не знам, те някъде отидоха. Добре, айде чао. Ако трябва да се повикаме и тях, добре. Айде чао. Довиждам. Ти къде идеш? Даска. Чао. Чао. Здрасти, Габриела, как си? Здравей, Виктория. Добре, а ти? Добре съм. Сядай. Липсваше ми много. И ти на ме. Ако искаш, може да поиграем малко в Ебърбаш. Хайде. Хайде. За ето това имах предвид. Добре. Сега ще... Така съм фърнае. Ало? Да. Аз от малко ще отивам на фитнес. Да, ние сме на фитнес. Ако искаш, викай Ева и идвайте. Добре, ще отида. Ще викам и Ева. Айде, целувки! Аз и не тук видяхам. Какво каза? Ще идвате с Ева? Да, те казаха, че ще идват при нас. Добре, значи ние ще поддържам Добре. Виктория, къде? Ами не знам, някъде отиде. Тук е, в фитнес. Сигурно да взима палка. Не знам, да. Нещо там тенис. Аз само да играя тенис, ще тренирам. Ще попитам Виктория дали ще иска да играем на тенис. Виктория! Ами, много ми липсваше. Къде беше до сега? Дойдох да взема палките. Ще играете ли вие с нас? Аз няма да играя палки, а ще тренирам на фитнес. Ами ние ще се тренираме. Ние на тези палки играем на сутринта, винаги ми омръзна. Хайде да отиваме на фитнеса да тренираме. А къде е Габриел? Да, на туалетна си. Айде да заберем. Тя ще беше път ние да дълме при фитнес. Добре, пишеме на четворка. Знае какво? Маймуна, да. Човекоподобна. А каква е растителността? Гъста и стойте малко да ви... Чакай да звъни на Калян. Ало? Ало? Тук ще излизам от нас, ако искаш да се виждаме. Добре, след 5 минути съм там. Айде. Айде бе, човек, кога те чакам? Айде малко да се разхождаме.
Ти откъде идваш? Ми, таман дойдох от нас, ако искаш ще отиваме на център. Добре. Хай. А другите не видя ли някъде? Момчета, ето. Ани, не видяхте ли? Не. А вие защо си тук? Седим. Хайде на център. Хай. Хайде. кажа нещо. Нито искам да се караме, нито искам да те бия. Просто искам да ти кажа да не се буташ в Калян, защото аз го харесвам. Добре, няма нужда да ти караме. Аз един път, ако те видя близо до него, ще си имаш проблеми. Калян, искам да ти призная нещо, но много ме съм. Аз те харесвам. Съжалявам, Ани, но аз не те харесвам. Здравей, Виктория! Здравей, Василник. Искам да ти призная нещо. Кажи ми. Харесвам някого. О, радвам се за теб. Какво каза на Дарина? Казах и да не се бута в Калян, защото аз го харесвам. Но той ме отблъсна. Нищо не можеш да направиш, като не те харесва едно момче. Момчетата са такива. Така е. Чао. Чао, до утре на Даскал. Чао. Ани, ти! Габриела! Много ми липсваше. Къде беше? Дали 2 дни. Това да седне. Защо не дойде на Даскал тези дни? Защото аз бях болна. Тя и Ева е болна. Няма да идва на Даскал. Айде да се разходим. Айде. Ани, Габриела! Чакайте ни! Къде отивате? На разходка. Здрасти. Съжалявам, Аня, ако те навних. Ани, аз се харесвам. Ало! Ало! Какво? На паметник! Тук при нас съм, защо? Не искам да дойда. Ако ми признаеш любовта си, няма да дойда. Да ми дадеш нещо? Добре, след 5 минути съм там. Какво ти го Кириен? Аз съм от тук, пък той го няма. Ето ме! Какво? Как и ти твоите любовни драми? Ти ли призна вече от мене? Не е за това. А за какво? Поканите да ти дам нещо. Какво? Аз те харесвам. Но аз не те. Аз те харесвам, Калян. Спри да ме търсиш. Престани да ме търсиш! Ти си ми като брат, аз съм ти като сестра, аз харесвам Калян! О, влюбените гълъбчета!
Какво става, братчет? Нищо, бащи. Какво правиш тук? Не, седя. Сам? Ами аз малко на напад, кай да вървим на там. Ай. Здравей, Виктория! Защо си сам? Просто лети с въздух. Ако искаш, Бира. седни. Не, аз ще се потръгна. Ами добре. Чао! Чао. Ало, Габриела, канете на парти. Къде и другите момичета? Идвайте. В 7:00. Добре, ай. Чакам ви. Violetta Isiva, PR, HQF Tape MVNDKW 12. Ало? Дани, аз съм. Ми добре, ще покани и другите. Няма проблем. Добре, чао. Сигурно са те. Здрасти. Добър вечер. Здрасти, Ани. Здравей, Ани. Здрасти, Добър вечер. Настанете се удобно. Чувствайте си като у дома си. А сега ще ви донеса напитките и храната, ще гледам някой филм и ще играем. Здрасти. Добър вечер.
играем на някакви игри. Чао! Добре ми на пътуването, в първа класа ли тя? Ма тук е много ветровито. А вие кога ще дойдете на селото? Ами аз ще ви чакам. Това Михаела ли е? Хайде, мамо, че срещнах стари приятелки от село. Какво става при вас? Ами нищо, защо ти кога си дойде? Вчера вечерта. Защо не ни написа, че си вече? Защото отидох до Поща БГ в Еконта и си взех багажа, защото не ми стигна в самолета. Добре, няма нищо. Няма значение. Айде да отиваме някъде да се поразходим, Айде, защото отиваме вече нагоре. ми писнат тези самолети и коли. Не съм вървяла пеша поне от година и половина. Айде, вървим. Беше в Нюйорк, защо не знаеш? Михаела! Ани! Много ми липсваше! Защо не ми се обади поне веднъж? Забравих те, сега като те видях не можах да те позная. Еми да, и аз съм се променила. То не ми писа. Защото имах работа, нали знаеш, че аз там отидох да уча за актьорско майсторство. Хайде да отиваме нагоре. Айде да отиваме да се поразходим малко. Да се поразходим. Да. А как беше при теб в тази година и половина, когато мен ме нямаш? Много хубаво, но много ми липсваше. И аз там си намерих приятеля, но нямаше, не можеха нас да ви заменят. Все пак живеем къща до къща. Разбира се, ние сме с стари приятели. От кога пътуваш да си? Еми пътувах около 3 часа от Америка до Дубай и после от Северна Америка до България, защото така ми беше по-близо. И пътувах около 12 часа. В гимназията хубаво ли е? Да, хубаво и в гимназията Локо. Но ли Дарина и Ева? Ето я Ева! Момичета, каня ви напайте, че дойдоха си пак в България. Елате в нас от 19 часа. Добре. После ще каже и на Дарина, че сега някъде изчезна тази лудетина. Сигурно до тоалетната тя Тя винаги така, ходи с нас, ходи и най-накрая се изгуби. Тя се заблудава някъде. Ами сигурно. Аз ще отивам на нашия паметник, тъй като и Дарина си отивала и Ани си отишла към къщи. Така и аз мисля да отида да остана малко сама. И ние ще се прибираме. Погледи идвате, да не забравите, че ако забравите няма да Добре, говоря няма. повече с вас. Добре. Дали ще дойдат поглед на партито? Толкова ми липсваше. Защо да останеш сама? Аз дойдох от тук. Дойдох до тук, за да ви видя. Да, аз те поздравих и те видях. Проблем ли има? Да, какво има? Защо си сама? Еми, Нещо тревожи ли те? харесвам Колояна, ама Ани го харесва и не искам да й разбия мечтите. Виждам ли си друго момче, Калоян не е единствен. Знам, но аз го харесвам и то от доста дълго време. Еми той като не те харесва, значи не те заслужава. Остави на Ани да си живее живота и ти ще си намериш по-красив. Ама той не харесва и Ани. Еми той си избира, аз не мога да ти кажа нищо. Добре, няма проблем. Какво ще да ми казваш? Искам да ти кажа, че искам да дойдете у нас да изпразнуваме, че си дойдох вече в България. Да дойдете от 19 часа. Добре, няма проблем, но аз ще дойда сега, че имам малко работа. Да, е времето ни е решило да сме се съберем навън. Да, виждам. Довиждане. Изчакайте, сега ще отворя. Айде влезте. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Айде, Викторио. Добър вечер. Защо не сме в новата къща, а сме в къщата на баба ти и дядо ти? Защото у нас още правят ремонт. Утре може да сме у нас. А къде е Ева? Тя малко ще закъснее. А момчетата? Те няма да идваш. Правят си парти, момческо парти. И няма да идват. Добре, настанете се удобно. Благодаря. Какво ще предпочитате? Кафе или безалкохолно? Безалкохолно.
Дайте, вземете си чаши от масата. Между другото, Ани, няма ли да кажеш нещо на Дарина? По-късно. Айде, ма, вземи си чашата, да не разлея безалкохолното потече. Между другото, как сте ви, какво правите, нещо, някакви гаджета? Не. Много ти сме добре. Все пак да ми е малко смешно, защото ти каза гаджета. Еми да, нормално е на нашата възраст да имаме гаджета. На мен и на Ани знаеш как е положението, за другите три не знам. И аз минах през това спокойно, но Вики Донова сега го туха. Даре. Аз ще си направя кафе и сега ще дойда. Да. Добре, няма проблем, ще те изчакам. Да, Вики, откъде? И тя от нашето село курвата, ама. О, тя се казва като те. Вики Донова е. Тя се казва като мен, но нищо общо. Дарина, искам да ти казвам нещо. Да, кажи. По-скоро да ти се извиня. За какво? Калоян. Извинявай, много грубо се държах с теб. Извинявай, аз като не го харесвам и не ми пука за Калоян. Даже стига той да иска да бъдете заедно, ще се радвам за вас. И аз за вас. Но да спрем да го обичаме, защото ние сме си приятелки и той не заслужава такива хубави момичета като нас. Да, извинявай. Охо, съперничките се сдобават.